Сериозно? Говорих за Моника. Моника! И ти много да знаеш коя е. Аз обичам едната Бахаризов на дете беше. И не съм сърдита, просто много ме нервиш. И вместо сега... Да, бе. И аз ще ти кажа, после ще ти кажа как ти бяха точните му думи. И да не го излагам сега тук. И... Да, и... И да, съм много ниско, пък си много високо. Капета ми. Кухчичко! И да, и... Много ме нервиш. И мисля, че не съм само аз. Така че... И как може да... Не си показвай чорапите? Няма. Ще покажа чисто. И да, къде си ти, къде е тя? Не може да се ме разбава в пръста, извинявай. Добре, ай.